крият, те са предпазливи, не са агресивни, не са хищни, нали? И затова и вероятно са оцеляли до сега. Сега се връщаме, защото искам на скайп да включим единствения българин, който е заснел стъпките на Йети, и то в България. Той живее в Канада и имаме скайп връзка с Веселин Дурчев. Здравей! Добро утро! Много ми е приятно, че те включваме. Само да кажа на зрителите ни, ти си инженер, работил си тук като инженер, сега в Канада отново се занимаваш с професията си, но сега ще говорим за нещо съвсем различно от професията ти, много любопитно, и аз се надявам така с твоя разказ, с разказа на други очевидци, да убиеме малко прословутия скептицизъм на българина. Не знам дали ще успеем, но поне ще опитаме. Кажи ми, в момента си в Канада, там има ли разкази за Йети, за снежния човек? Как го наричат там? Ами, мисля, че са три основните страни, където се говори за снежния човек. Това са Съединените щати, Канада и Русия. Тук са откъсали Бигфут, именно заради големия крак. В България виждате името какво е мечен човек. Аз лично много не се интересувам от миналата година получих покана от Игор Бурцев да присъствам на една международна конференция, но явно в другите страни изучаването на съществуването на този човек е поставено на съвсем друга основа. Хората, виждате, Игор Бурцев от 47 години занимава с това. Тук в Канада... той е твой колега инженер, само да вметна, но е оставил професията си и наистина се занимава много активно точно с изучаването на Йети. Да, защото той го чувства като своя мисия. Точно така. Да. Виждате, снимките са заснети преди 27 години и даже точно през март месец 1985 година. Разкажи ми малко, къде самата история около заснемането на снимките? Как стана? Къде беше? Ами, на една такава разходка из планината в едно родопско градче, нали, мога да му кажа вече името, Сърница се казва. Там има също голям язовир и стъпките пресичаха един пътя между Сърница и Доспат. И мое мнение е, че това съществува долу в язовира, убило е риба и след това се изкачило нагоре в планината. По думите на местните жители, там някъде високо в планината съществува пещера с постоянна температура и постоянен лед, целогодишно. И вие сте поканили един специалист по тези въпроси. Аз не считам, че има миграция, аз лично считам, че те си живеят там, където са. Действително, планините са свързани една с друга, родопите не само с Стара планина, те са свързани с Пирин, с Рила и така нататък. Но за мен, аз си мисля, нали, че те съществуват там и то покрай такива езера, язовири, какъвто беше Сърница, какъвто е Сърница. Ти къде точно ги видя? Защото ние видяхме твоите снимки на стъпките, видяхме размера на обикновен крак, който си снимал, може би твой или на някой, с когото си бил. Да. Къде? Някъде в гората, край пътя? На край пътя, на около на 10 метра край пътя. Може би за една такава среща човек трябва да е готов, за да може, нали, да се осъществи тази среща. Защото има хора, които по принцип, вие сама казахте, че са скептици, не вярват, особено пък българите. Българите, всяко ново нещо, което се появява, те го отричат първо и трябва да мине време, за да се приеме. Но така и иначе, истината съществува. С нас или без нас, тя и има. Тоест, това същество го има. Дали ще повярват хората или няма да повярват, аз, познавайки българите и знайки техния скептицизъм, аз за 27 години никъде не съм ходил, никъде не съм тропал, никъде не съм настоявал да се покаже, да се види, да се такова. Просто съм като един такъв свидетел на развитието на тази история за съществуването на снежния човек. И тук искам да благодаря на доктор Славчев, който поддържа тази искра през всичките тези години като един вид сензация, но би било добре, ако това не е само една сензация, а се постави на съвсем други основи, както е в Русия, както е в Канада, да се започне изучаването, да се потърси този човек. Само да кажа, че ти все пак също си българин и тогава не прояви ли скептицизъм, виждайки тези стъпки? Не помисли ли, че някой шегаджия го е направил? Никога.
Тогава, в момента, в който ги видя, не ти мина толкова истински ти изглеждаха? Да, и те са на такова място, че ако някой искаше да си направи шега или да направи някакво впечатление, той би ги направил някъде много близо до селото, а не примерно на няколко километра от селото. Нали знаете, когато някой човек иска да направи нещо, той ще го направи, за да го видят повече хора. Да. А това е просто разбирам. И силата, която ме накара да изляза от пътя, аз също не мога да кажа защо. Точно на това място излязох от пътя. Нали? И за да видя стъпките. Не се ли изкушихте вие сте били двама души, доколкото знам, да проследите стъпките, да тръгнете по тях? Не. Просто в момента, точно няколко минути по-късно, страха дойде, защото все пак не знаеш къде, кога и как. Да. Ще почи съществото, което притежава такива стъпала. Да, като виждам размера, то си е наистина страшно изглежда. А местните хора поразпитахте ли, знаят ли нещо, виждали ли са такива стъпки? Обаче, виждате ли, хората не обичат да говорят на тази тема, защото ще ги сметнат за луди, за не знам какви си, за не знам какво си. Аз лично не се притеснявам да говоря на тази тема. И винаги съм говорил. През тези години с моите приятели познати съм говорил на тази тема. Дали повече от тях се присмиват, не вярват. Не може, такова нещо не може да има в България. Аз лично вярвам, че може да има. Особеното е това, което виждам аз в една от снимките, че стъпките са една пред друга. Така, доколкото знам, ходят хищниците. Вълка, например, ходи точно в една линия, като включително намества точно и възглавничките си на четирите крака, но това е друга тема, докато човек остава стъпки една до друга и се виждат две линийки. Тук са на една ос. Това ми направи впечатление от едната снимка. На мене също ми направи впечатление още първи път, когато ги видях, че те бяха в една ос, което примерно няма същество. Което... Има. Аз разговарях с много ловци, показвайки снимките им, те казват, че няма такова същество, което стъпките да вървят в една линия, в една ос. Аз специално получих, може би мечката не е така, те са смятали, доколкото знам, че това са мечи стъпки, при мечката не е така, може би за това е било, но вълка е такъв хищник, за който аз също с ловци разговарях, е много особен. Има такъв вълк с такива размери, може да се представи. Не, тук въобще говорим за същество, разбира се. Знам, че снимките са анализирани от специалисти, които дават някакво заключение. Кажете какво казаха специалистите. Не, аз нека да точно това, когато направих снимките и ги занесох в редакцията на списание Космос, някои от нас помнят какво представлява списание Космос, и редакцията просто се изумиха като видяха снимките, защото това е действително нещо, което много рядко се случва. И поискаха снимките, поискаха лентата, аз дадох лентата, снимките, всичко беше изпратено в Института по криминалистика. Вие имате становището от Института по криминалистика. Да, мисля, че колегите ще го пуснат сега на видеостената, но нищо, вие ми разкажете какво... И там вариантите са три, нали, те споменават. И един от тях, колкото и невероятно да звучи, те казват, че това са стъпките на предполагаемия снежен човек. Да. И все пак това са учени, това не са някакви, това са хора като Игор Бурцев, които се занимават с тази наука, която се занимава с предполагаеми, но как се казва, несъществуващи животни. Да. Тук колегите са отбелязали някои неща от ето 3 версии посочват. Деформирани мечи следи едната версия, изкуствено направени човешки следи. Тук си говорихме с вас, защо не смятате, че е така. И показват сходство с намерените в Съветския съюз тогава и САЩ следи от така наречените... Какво е това? Реликтови хоминоиди. Това е всъщност, оттам идва и науката за снежния човек или снежен човек. Така, колкото и версията да е фантастична, сме длъжни да споменем за това. Това е написано и това е през 1985 година, казано. Да. Виждаме, че е бившия Съветски съюз. Да, може да си представите, нали, такова мнение да се появи през 1985 година, но така и иначе снимките не бяха в бял свят, поради ред причини, нали, тогава, но пък ето 27 години по-късно... Никога не съм разбирала точно тези причини, независимо, че е било това време за това, за едно такова нещо, но няма това да коментираме. Ние се свързахме с Николай Спасов, един от учените тогава, който е гледал снимките, участвал е в цялата тази група на специалисти, които са обсъждали снимките. И сега ще кажа, че той смята, че следите са били от мечка и са се разлели от топенето на снега.
Доколкото знам, обаче ти не си съгласен с това. Разбира се, че не е вярно. И не мога защо? Да разбера господин Спасов, който през 65-та година подписа едно такова мнение, 27 години по-късно променя мнението си. Ами, най-вероятно е това, което казахте преди малко. Българина не смее много да говори за подобни неща, да твърди версии, които не са доказани от науката, смятайки, че ще го приемат несериозно, когато е учен, или пък ако е обикновен човек, ще го вземат за луд. Не мога да намеря друго обяснение и аз. Но защо наистина смяташ... Кажи ми, защо мислиш, че не са мечи следи? Ако наистина се е разтопил снега от една такава следа, не може ли, стичайки се по хълм, да се разтече и да се оголеми? Но тя, ако се разтече, тогава разстоянието между стъпките си се намали. А вие да виждате разстоянието, аз съм седнал, че разстоянието между стъпките е доста голямо и то отговаря на височина на същество между 2,50 и 3 метра. Прав си, такава мечка, да. Ако бяха се стекли, то ще се, ще се съберат една към друга, точно така. И те бяха ясно оформени с ясни граници стъпки. Тоест, ако са се разтекли, тези граници ще се размият, няма и да се виждат толкова добре. Да. Христо, ти какво мислиш за това, което чуваш, че говорим с господин Дурчев? Ами аз се радвам, че се е намерил един смел българин на времето да направи тези изследвания, по-скоро да документира, защото ние още нямаме доказателства. Ние имаме само отделни сведения, поне така би трябвало да твърди науката. Според мен, ако има следа, тук бих се наел да направя опит за коментар на следата. Ние пускахме непрекъснато, искаш да я пуснем, да се види в момента. Може ли, колеги, да пуснем тази снимка с многото стъпки една пред друга, защото там може би се вижда най-добре. Какво... Това не е Да, тук що годе е ясно. Сега, любопитното е тази сянка... Тук се смени следата. Ето я отстрани. Тази сянка, която издава по-голяма длъбнатина на следата, което не е близко до животинските видове. По-скоро е близко до човека. Тази медиална следа на човешкото стъпало. После, ако е тук не виждам ясно... Дайте, колеги, следваща снимка или... Не виждам ясно следата. Ето тук те са няколко една следа. Значи, примерно да остане тук. Сега, ето е тази медиална следа, която издава, що годи хуманоидно същество, най-вероятно. Това не е най-добрата снимка, но дължината на стъпалото е около 40 см. Огромно стъпало. Толкова ли е горе-долу? Около 40 см ли беше дължината? Колко? Много повече. Аз, примерно, моята дължина на... 40 е толкова? Това е горе-долу. Има хора, които носят 47 номери, сигурно са 40 см. Моя е 30 см крак, нали, носи 40 см. Ние го видяхме отстрани, значи представи си това колко дори 50 см. Може би дори 50 см, а може и 60 см. Това говори за огромно същество. После любопитно е това пък, което го отличава от човека, че отделните пръсти са много близки един до друг. При човешкото стъпало, при пръстите на човека са силно откроени беззимния пръст, котренцето, а тук са много... Възможно е това да е настъпило и от деформацията, от снега. Може би все пак, без да се е стичал снега, той се е топил и по някакъв начин малко се променил. Лично мен ме впечатли тази голяма ширина на стъпалото в този участък. Отпред, което също не е характерно за човека. Значи няма как да бъде изцяло човешко. Тоест, аз запазвам твърдението, че е възможно да бъде някакъв хоминид, някакво човекоподобно създание. После другото, което е интересно, стъпалото разделено на 3 части. Първата част, втората част, третата част, което си е изцяло като близко до човешката анатомия. Всичко това обособено и явно, виждащо се добре. Което пък издава, значи имаме симптоми на животно, имаме и симптоми и на човек, което пък е още по-интересно и ни навежда на идеята, че е възможно да се касае действително за йети по нашите гори и планини. Доколкото знам, сте изпратили и снимките на Игор Бурцев. След малко ще го включим в разговора ни и знам, че той ще ни разкаже доста интересни неща. Ще го питам и за тези снимки какво ще каже. В заключение обаче не се съгласяваш много с теорията на Христо, че мигрират тези същества. Това значи ли, че вярваш, че в България точно има
има такива същества. Дали е едно това, на което ти си заснел стъпките, не знам, но може ли само да се обоснува, защо имам предвид, че е възможно да мигрират? Сега, ако се обърнем към животинското царство, ние ще видим, че примерно слоновете мигрират, антилопите мигрират, има движение. Добре, но ако е човекоподобно същество, хората не мигрират. Сега, това е огромно същество. За него разстоянията не са проблем да премине при това стъпало, при този огромен ръст. Много е възможно, факт е, че до сега у нас нямаме среща вис-а-вис, лице в лице, означава, че то е много подвижно същество. И така мислиш, след малко ще чуем хора, които твърдят, че има такава среща, но това след мъничко. Кажи ми, вярваш ли, че тук на нашите земи има такива същества и едно ли е според теб това, на което ти си успял да заснемеш стъпките или не? Ами, първо да кажа, че и хората мигрират, затова аз се намирам тук в Канада. Не по този начин, за който говорим. Значи, ако все пак те са някакви разумни същества, може би си ходят на гости. Може да не такава теза. Не, сега сериозно. Аз мисля, че те населяват просто нашите земи. Нали, имаме подходящи планини, имаме подходящи езера и язовири. Може би техните рецептори са по друг начин устроени, да вижда само нощем. Поради тази причина и срещите с човека са много малко, защото може би техните сетива са пригодени само за нощно виждане и се придвижда само нощно време. Сега дали има други, дали няма други, само един Бог знае. Нали? Но крайното мнение е, че го има. Знаеш ли, много ми се иска, знам, че и ти си предложил да се направи нещо като по-сериозен поглед на темата, да се направи една експедиция до тази пещера, в която са ти казали местните хора все пак, че може би живее това същество и да се надяваме, че вече някой не е стигал до там и не е вандалствал в този район. Иска ми се, когато дойдеш в България, да се обадиш и да направим нещо заедно. Ами, ще ви прави да сме. Аз и преди казах, че това не трябва да бъде само една сензация. Да. Дори от само тази гледна точка, вижте, хората тук и в Канада, и в Щатите, даже и в Русия сега, това са го превърнали в един вид бизнес. Нали? Защото туристи посещават района, интересуват се, може да се намерят и други следи. И така че и от тази гледна точка би трябвало да се развива тази тема, а не, примерно, да се появи веднъж на 10 години и след това пак, след 10 години пак някой да заговори. И аз се радвам на вашето предаване, че вие решихте, нали, така по-задълбочено да представите тази тема и ето да поканите Игор Бурцев, защото действително той е експерт в тази област, и да поканите други хора, които са виждали това. И аз си мисля, че ще има съвсем така. И на теб благодаря, че си сред тези хора, които се включиха. Май трябва да ти пожелая лека нощ сега. Благодаря ти, че се включи в разговора ни. Да, благодаря и на вас, всичко хубаво. До нови срещи.